Dude, right follow edge. Жива да не бех! Жива да не бех! Holy shit! Паси! Damn! Damn! Holy shit! Извадим от компютъра, мате положението, става скандал, момче. What the fuck? Леле. Стана утре, знам стана утре. Ще направим един дънжен бати и менема. Чакай се. Елате да ви види стрима, бе. Аспа? Така, when you play so much fucking WoW! Добре дошъл в моя райкопен! This is the real deal! Когато вторите ти монитори са 144 Hz, cause you don't care! Сега ще играя до 2. Няма да играя до 2, бе. Само да си довърша това. What the fuck? Какво what the fuck? Добре дошъл. Ево между другото. Какво бе, Мишок? Не го... Ето, между другото, така ми е супер кози да си играя. Не е ли супер малко? Кое е супер? Малко. Кое е малко? На възраст. Не, на 6 години. Пресли? Пресли? Да. Дигнахме тежко вюрите, защото са в очакване на тебе, братле. Бабера не ме пуска. Бабера ме адаптира. Какво става ми тач? Нищо ме раз... Здрасти, пичи, здрасти, добре дошли. Аз съм Преслав от Открити врата. 90% копане. О, майко мила. Яш лайна, мизерник! Искаше да ме изпревари, бе. Нешпер. Слушам между другото музика, съжалявам. Тихо, не може. Има още 4... О, шит. Рип. Тежко са глична? Не съм си гличнал, просто няма да мръдна. Просто няма да мръдна от тука, братле. Мисля, този път вече е затворен. Позицията, в която се намираме на пътя в момента, се нарича Turkish Border 2K17, момчета. Това не е добре, това не е добре, това не е добре. Това не е добре. What? What? Окей. Пичове, натрушихме се много. Това обаче... О, боже мой. I'm alive! О, идва! Здравей, Лайт!
Така. Fuck you. Така. Мебе! Мисах! Братле! Ще се измъкнеш ли? Няма. Да! Копеле, да! Само ви откъде? You see me now? Look at me now. Look. Oh, motherfucker, man. What the fuck? What? Копале, защо? Откачен, бат. Откачен. Благодаря ви, момчета. Добре! Kilo dole, kilo gore, briga me. I na licu dve, tri bore, baš tako volim te. Bujna kosa, bujne grudi, po mojoj si meni sva. Imaš sve da me izludi, da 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 da. Baš si lepa šta ti fali, ma sve i da ti fali, noske me fali, ne fali ti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da letim do neba, baš si lepa šta ti fali. Ja volim tvoje mane, sa sve četiri strane, ne fali ti ništa baš. Holy shit! What the fuck? Greater What? than equals. Ha ha ha. D. Извинявам се. Жив съм, бе. Възможно е да ви точат кръвта, да не мога да флашоутнеш, бе, копале. Флашоутни, бе, братле. Ако те са стъннати или поне трима от тях са стъннати, мога да взема просто пентакил и ги стриме на секундата, копале. Толкова ли е трудно, братле? Толкова ли е трудно, копале? Толкова ли е трудно, братле? Толкова ли е трудно, разбираш? Много ли е трудно, копале? Много ли е трудно, братле? Поудявам. Поудявам. Умри са, умри, братле, умри! Умри! Готово, бате, quit! Fuck you, guys! Тези звуци, господи. Яко стана, той сейвка играта си. Не искам да ви покажам как хапе кобрата, защото положението е тежко. Тежко е положението, бате. Това е индийски змиокрутител кючек. Ма само тръпни и я чу за тебе да умрем и свече да ти грене. Meni su ruke odsečene. Možda sam rođena, vredna pomena, a ti odrekni se javno moga imena. Veruj drugima kada ti mene ogade, mrzi мен. Че не скипнах много напред, просто карам с 157 км, искам да го споделя с вас. Положението е наистина откачено. 160 км, ще стигна ли на време? Имаме 2 часа и нещо. Имаме 2 часа и нещо. Трябва да стигна. Please. Не стъквай. Опа.
Oh shit. What the fuck? Какъв е то дек, бе, мой? Пичо, ние сме преебани. О, ние сме толкова преебани. Я да видим. Get wrecked! Това не е добре. Това не ми харесва. Успяхме ли да... Работата не е добре. Не сте се скъса в мултито. И жив е здав да се и за това, че спечели да Мани! Ето, обърнах към я. Откала, тепка. Шех да падна. Като калинки заедно летим, бате, да умре в окопите нещастника мръсен. Пичове. Като дедо си. Абсолютно като дедо си. Alt F4 от играта съм аз. Просто ми писна на живота. Мраза си живота. Брато, каква е тази мартеница? Това не е мартеница, това е червен конец, фърфак. Иска да те ближе, иска да те ближе. Искам да ви кажа, че много се забавлях и се надявам и вие да се забавляли като мене. Като цяло да, благодаря ви, момчета, че ме оценявате. Наистина нямам, как да кажа, нямам думи за вас. Много ви благодаря, че ме... Това е за днес от мене.